Обикновените автомобилни модели живеят по 5-6 години. Някои по-специални коли изкарват по 10 и дори 20 години преди да получат ново поколение. Но Land Rover Defender не е и от тях. Последната смяна на генерациите при него беше през 1990, но и тя бе само фейслифт на колата от 1983. А тя на своя ред беше еволюция на онази от 50-те години, до такава степен, че вратите им, например, бяха напълно взаимозаменяеми. Така че автомобилът, който виждате, е нещо наистина уникално. Първият изцяло нов Defender от 72 години насам. Затова се отказахме от обичайния тест-драйв и решихме да сме на висотата на случая. Съвсем буквално. Тази кола винаги до сега е била синоним на приключения и изследователски дух. Затова ще опитаме да я качим на връх Ком, на 2016 метра над морското равнище, като минем по трасето на легендарния маршрут Ком Емине. Ако новият Defender се справи с тези 11 км оф-роуд изкачване, ще го признаем за достоен наследник на стария. Причините да изпитваме съмнения се виждат с просто око. Старият Defender винаги е бил един достъпен инструмент, непретенциозно работно конче. Новият идва с качество на интериора и удобства, каквито предшественикът му не е и сънувал. Да, вътре има някои сякаш нарочно по-грубовати материали, за да не го бъркате с Discovery, но като цяло усещането е за премиум автомобил. Отлично обезшумен, климатизиран и безукорно комфортен благодарение на пневматичното окачване. Информационната система ползва цели 85 различни микропроцесора и работи забележимо по-бързо, отколкото по-старата и версия French Rover. Нима англичаните са превърнали добрия стар Боен Кон в паркетно пони? За да разберем, сме му осигурили и база за сравнение, макар и малко необичайна наистина. Запознайте се с Polaris Razr XP1000, може би най-достъпното и практично UTV на пазара в момента. Това е машина, създадена със същата цел като стария Defender. Да ви отведе там, където никой друг не може. При това е способна да го направи завидно бързо. Razr се задвижва от 999 кубиков двигател. ProStar с два горни разпределителни вала и по 4 клапана, свързан с трансмисионен ремък. Този мотор дава 110 коня максимална мощност, което е предостатъчно за едва 600 кг на това зверче. Максималната скорост е 125 км в час, а на понижаваща предавка почти 70. Естествено, това би било напълно безсмислено при една оф-роуд машина, ако не е съпроводено и от специално окачване. При Razr той има ход 41 см отпред и 46 см отзад, 3-4 пъти повече от вашия нормален автомобил. Задните амортисьори могат да се регулират в 16 различни позиции, просветът е 34 см. Резултатът от всичко това е, че нашият Polaris може да прелита над солидни камънаци със същото безгрижие, с което вие преодолявате древен чакъл. Колкото по-бързо карате, толкова по-малко ще ги усещате. Още след първия километър в гората обаче се убеждаваме, че и Defender-ът не е за подценяване. Под дебелия слой глезоти и екстри се крие една изключително способна оф-роуд машина. От Land Rover са изоставили изпитаната конструкция с рама и за ужас на пуританите са направили тази кола с самоносеща алуминиева конструкция като актуалното Discovery. Но тук тази конструкция е подсилена със специални сплави и според инженерите всъщност е по-здрава и от старите стоманени тръби. Освен това е доста по-лек. Нашият тестов Defender е от дългата версия 110 и тежи точно 2 тона и четвърт. При това четвъртинката идва изцяло от технологични глезотии в купето и от допълнителна шумоизолация. Адаптивното окачване може да увеличи просвета до 29 см. Предният ъгъл на атака е 38 градуса, задният 40.
Има заключващ се централен диференциал и активен заден, както и понижаваща предавка. Има и новата версия на системата Terrain Response, която може да управлява тези неща вместо вас и винаги да задейства точно комбинацията, от която имате нужда. Дълбочината на газене е вече 90 см вместо 50, а имате и сонар, с който да измерите точно реката пред вас. Като екстра можете да си поръчате кутии за багаж отстрани и багажник за покрива със специална стълба. Можете също да поръчате и вграден компресор за гумите, но за жалост нашата тестова кола го няма. Тъкмо когато вече виждаме в далечината върха и си представяме по една ледена бира след теста, датчикът за налягането започва да мига. Срязали сме предната дясна гума на Defender-а в един доста остър камък. Набързо я залепиме и понечваме да я сменим с резервната, само за да установим, че тя също е непоправимо срязана. На 8 км от цивилизацията и 2 часа преди мръкване ситуацията би била сложна, ако го нямаше нашия Razer. Способността му да се движи по почти права линия през релефа ни смъква само за час до Берковица, където добри хора ни услужват с компресор. Това е и шанс да видим как се справя Polaris-ът по асфалтов път. Машината може да се хомологизира и да се кара съвсем легално по републиканската мрежа. Доста е шумна, но като изключим това се държи впечатляващо. Все пак обаче трябва да пазим гумите. Razer е обут в доста специални Maxxis с Bighorn, чиято цена започва почти 300 лева парчето и които издържат едва по 5-6 хиляди километра. Но като имате предвид, че няма да ходите с тази машина на море, 6 хиляди километра не са никак малко. Намираме бедстващите си спътници и с удоволствие установяваме, че залепената гума няма намерение да спада. Смеем ли обаче да рискуваме с атака на върха без резервна? Решаваме, че на ком ще се качи само Razer-ът. Преди година минахме същия маршрут пеша, приятно, но и доста изтощително преживяване. Смайващо е как сега американската машинка взема последните склонове без всякакво усилие. Само минути по-късно вече сме на върха и виждаме панорамата, заради която Иван Вазов бе възкликнал. От тук окото волно прегради не намира, вселената пред мене покорно се простира. По обратния път Razer води, а Land Rover-ът предпазливо го следва. За щастие кръпката издържа геройски и на смърчаване отново сме на асфалта. Каква е равносметката? Естествено, спуканите гуми не са по вина на колата. Но независимо от това, новия Defender леко ни е разочарова. Той е безукорно комфортна, интересна като дизайн, много добре измислена и наистина изключително компетентна извън пътя машина. Но никога не бихте я вкарали там, където ходеше стария Defender по две причини. Първата е, че ако нещо ви се случи в джунглата или в тайгата, вече няма да можете да решите проблема с отвертка и гаечен ключ. Ще ви трябват електротехник и опитен програмист. Втората е самата и цена. Преди 10 години Defender започваше под 50 000 лева. Сега най-евтината версия е 102 000, лимитираната First Edition като нашата започва от 149 000 лева, а с всички екстри може да надхвърли и 190 000. Да, в замяна на парите си получавате наистина много, но не това искаме от един Defender. Разбираме, че сега е епохата на автомобила като модно заявление. Но Land Rover има предостатъчно такива в гамата си, щеше ни се поне този да запази характера на старомоден, надежден инструмент. За щастие пред очите ни е и решението. Razer, който може да стигне почти навсякъде и не се нуждае от софтуерна поддръжка, струва 37 000 лева. За същите пари, като новия Defender, можете да си вземете него и кое да е лъскаво галено паркетно пони в добавка.